Мога ли да избавя мъжа от простатит само за един ден? Казвам го открито, без страх. Изпийте тази напитка сутринта и още утре ще усетите значително облегчение. Ако това не се случи, ще сваля кръста от себе си и ще напусна църквата. Това е моята дума. Много хора ме питат: отче, какво е това средство? Нова таблетка? Магия? Не, аз не продавам лекарства и не рекламирам марки. Предавам знания, които са се пазили в църквата с векове. Заедно с лекари и изследователи от Българския университет възстановихме древна рецепта за проста домашна напитка. Тя премахва възпалението на простатата и нормализира работата на пикочно-половата система само за 5 дни. Една чаша сутрин и още на следващия ден намаляват болките и паренето при уриниране, намалява се честотата на нощните посещения в тоалетната. Дискомфортът и тежестта в долната част на корема, които са ви мъчили с месеци и години, започват да изчезват. И това е само началото. Тази напитка не просто облегчава симптомите. Тя задейства естественото възстановяване на простатата и подмладяването на мъжкия организъм. След 5 дни много мъже отбелязват, че се чувстват от 15 до 20 години по-млади. Връща се силата, енергията, нормализира се интимният живот и увереността в себе си. Някои го наричат чудо, а аз казвам: не е магия. Това е божествена енергия, която събужда изцелението и подмладяването отвътре. Това е знание и това е дар. А най-важното, вие нищо не губите. Не трябва да купувате лекарства, да плащате на лекари и да търпите неприятни процедури. Просто натиснете бутона под това видео и гледайте моето кратко обращение, в което за 2 минути ви показвам как да приготвите тази напитка у дома. Докато видеото е достъпно, гледайте го, записвайте, правете го и почувствайте силата му във вас. Ако не направите нищо, простатитът ще остане, болките и честите позиви ще останат, мъжката сила ще продължи да угасва. А ако го направите, възпалението ще си отиде, силата ще се върне и ще усетите как мъжката енергия и младостта започват да се връщат. Решението е винаги ваше. Аз вече взех своето и дадох обещание. Ако искате да помогнете на себе си и на близките си да се избавите от простатита и да върнете пълноценен мъжки живот, гледайте моето обращение. Там ви разказах всичко от начало до край за напитката, която вече е върнала здравето, силата и увереността на хиляди мъже. Линк под видеото, натиснете повече детайли. И може би не само ще се избавите от простатита, но и ще започнете нов пълноценен живот.